Здравейте, аз съм Станислав, основател на BGTest. В следващото кратко видео ще ви покажа как да започнете с нашия продукт, за да успеете успешно да следите и планирате вашите финанси. Нека започваме. И така, как да започнем с BGTest? Както може да видим от нашата начална страница, приложението може да работи на вашия компютър вкъщи или на вашето мобилно устройство. Ако сте вкъщи, просто отворете BGTest App в вашия браузър. Ако сте на мобилно устройство, може да също да го отворите в съответния браузър, или ако сте на Android, може да го изтеглите от Google Play. Ако се интересувате от iOS версията, която в момента е в разработка, напишете коментари, ще се свържем с вас. След като вече сме на този сайт, може да натиснете Започни, ако нямате сметка, или Влез, ако вече имате. В случая натискаме Влез и това вече е приложението BGTest. Първото нещо, естествено, което трябва да направим, е да влезем със своята парола и имейл, но може да използваме също вход с Google и с Facebook. В случая ще използваме имейл и парола. И така, ето ни в BGTest. Първото нещо, което трябва да направим е да създадем бюджет. Натискаме плюса и избираме създаване на празен бюджет. Тук може да зададем името, езика, валутата и типа бюджет. Като под тип бюджет разбираме дали е синхронизиран между различните ни устройства, съответно и нашите междинни сървъри, или ако изберем локален, този бюджет ще остане единствено и само на нашето устройство. Нека да изберем локален за момента. Избираме продължи. На тази страница може да конфигурираме началните категории, които ни интересуват. Да кажем, за момента нямаме деца, така че за момента може да изключим това. И разбира се, по всяко време след това може да добавим или редактираме съществуващите категории. Продължаваме. От тук може да видим, че първо всичките ни средства са разпределени. Също може да видим, че нетното състояние реално е 0, понеже не сме въвели нищо в нашите сметки. Нека променим това, като добавим нови налични средства. В случая, в нашата група от налични средства имаме само една сметка пари в брой. Ако я натиснем, може да видим, че началното ни салдо тук е 0 лева. Ако го променим на примерно 120 лева, които имаме в джоба, то тогава виждаме, че това се отразява в салдото. И ако се върнем обратно на обзор, може да видим, че разполагаме с 120 лева, които да бюджетираме. Също може да видим, че нашето нетно състояние се е повишило с 120 лева, които току-що добавихме. И наличните ни средства отново са 120 лева. А сега нека да добавим ръчно и банкова сметка. В случая може да отидем на управление на сметки. Тук при активи, ако натиснем и при налични средства, може да видим в момента нашата сметка от пари в брой. Ако на налични средства натиснем тези точки, може да добавим нова. Например, банка 1. Началното ни салдо, след като сверим с приложението на банката, е да кажем 2000 лева. Избираме ОК. И виждаме, че сметката веднага се появява като налични средства. И в момента, ако отидем на обзор, може да видим, че разполагаме с 2120 лева, които да разпределяме. Ако искаме да използваме автоматична синхронизация, може просто да отидем на свързани сметки и да добавим нова свързана сметка, така че нашите транзакции автоматично да се появяват в приложението. В случая, ако проверим поддържаните институции за България, те са тези. Може просто да натиснете на някоя на вашата и да продължите нататък. За целта на демото ще използваме и демо сметка, която е предоставена от нашия партньор GoCardless. Ето тук натискаме продължи и от нашия партньор получаваме съобщение с всичките условия за навръзката. Ако се съгласим, GoCardless ни пренасочва автоматично към страницата на нашата банка
където може да влезем по нормалния начин. Тук просто си влизаме в нормалното онлайн банкиране на банката. Когато влезем, самата банка ще ни попита до кои сметки искаме да дадем достъп и до какви детайли. В случая ни интересуват транзакциите, балансите и детайлите на сметката, като IBAN, например. Ако го одобрим, виждаме, че успешно сме свързали двете сметки към Budgetist. Може да затворим този раздел. И ето, обратно сме в Budgetist и виждаме, че успешно сме свързани към Sandbox Finance и имаме две сметки в евро с различен IBAN. За да може да ги използваме Budgetist, трябва да им създадем локална сметка, където също да си пази транзакциите. Така че на локална сметка натискаме Избери, нова сметка. Тук даваме ново име, да кажем SF. Те са налични средства, в група налични средства натискаме ОК. И виждаме, че отляво се появи и новата SF сметка. Ако я натиснем, тя първоначално е празна, понеже все още не е синхронизирана. За целта може просто да натиснем бутона синхронизация, изчакаме известно време и сме получили 97 нови транзакции плюс 3, които се обработват. Все още обработващите се транзакции може да видим в този елемент тук, както и може да ги добавим веднага към нашия бюджет. А тези, които вече са синхронизирани, но нямат категория, може да ги видим или тук, където имаме опция много бързо да ги категоризираме, както ще видим след малко. Или тук може да видим повече информация за всяка индивидуална транзакция. И така, нека пробваме много набързо да категоризираме тези, които имаме. В случая виждаме, че са 97 транзакции, което звучи като много работа. За това създадахме и тази възможност от тази част тук да категоризираме много транзакции наведнъж. В случая виждаме, че всички транзакции са групирани по името на бизнеса, към който се отнасят. В случая Fresho Ideal е нашия доставчик на храна за вкъщи, да кажем. И като натиснем този бутон, може да изберем доставка за вкъщи като категория и виждаме, че 25 транзакции автоматично всички ще бъдат категоризирани като доставка вкъщи. Така. И виждаме, че остават още 72. Да кажем, ето имаме приходи от Дженифър Хюстън, които реално са ни подаръци. Тук за кафето слагаме в кафе или хапване навън. Тук в Метро Урбано, да кажем, искаме да го направим за транспорт, но виждаме, че в момента нямаме такава сметка. Затова може просто да натиснем тук на плюса, да кажем в група годишни нерегулярни разходи. Тук може да запишем градски транспорт и когато натиснем ОК, всички тези транзакции ще бъдат отразени по този начин. Продължаваме с другите, ще забързаме малко. И така, ето че за няколко минути категоризирахме всичките 97 транзакции. Нека сега видим всъщност какво може да направим с нашия бюджет. Страницата бюджет е всъщност където планираме нашите разходи и инвестиции, изплащане на задължения и всичко, което касае бюджета ни. В случая може да видим, че разполагаме с 2120 лева, които да бюджетираме и отделно имаме 1913 евро, които също нямат задачи. Както виждаме, този месец няма никакво движение по нашите сметки, нищо не сме бюджетирали и съответно нямаме нищо налично, понеже не сме започвали да бюджетираме. Нека си върнем един месец назад. И ето за септември виждаме, че има движение по нашите месечни сметки и годишни регулярни разходи и забавленията. Ако отворим някой от тях, виждаме, че при семейните събития ваканция сме изхарчили 8 евро. И при бюджетирано виждаме, че сме
взели предвид тези 8 евро автоматично, тъй като това е импортирана транзакция, т.е. тя вече се е случила с парите, които сме имали. Но виждаме, че при налични остават 0 евро, т.е. в момента не е останало нищо разпределено за семейни събития и ваканция. Това може да променим много лесно, когато натиснем в колоната налични върху съответната валута и напишем колко искаме да е крайното налично салдо. В случая, примерно, искаме 120 евро. Както виждаме, това значи, че всъщност трябва да бюджетираме 128, защото 8 от тях сме използвали. И така, ако кажем, че искаме 120, тези 120 идват от наличните за бюджетиране. Съответно, може да кажем допълнително, че искаме да сложим и 100 лева. И така, знаем, че за семейни събития и ваканция сме отделили тези средства, които, както виждаме, дойдоха и те от сумата за бюджетиране. Друг лесен начин за бързо бюджетиране на средства е, ако на сумата, която имаме отгоре, натиснем прехвърли и да кажем всички тези средства искаме да ги отделим в аварийния фонд, т.е. към сметка избираме авариен фонд, натискаме прехвърли и виждаме, че те изчезват от за бюджетиране и отиват в спестявания авариен фонд. Това е основният начин за задаване на бюджетирани средства, като ето тук може да сложим 20 лева, които сме предвидили за софтуерни абонаменти, за данъци и такси да кажем сме предвидили още 100 лева и виждаме, че малко по малко тези пари, които разполагаме и в момента нямат задача, те получават своята задача и тя може да я следим в реално време колко пари ни остават по всяко перо и също колко сме изхарчили по всяко перо. Другото нещо, което може да направим е да введем цели за месечните си разходи или за някакви по-дългосрочни финансови цели, които имаме. В случая може просто да изберем някоя категория, да кажем наем и натискаме това кръгче, което е отдясно, което ни дава възможност да зададем цел за тази категория, в случая наем. Нека кажем, че наема ни е 900 лева на месец и искаме да бюджетираме нови 900 лева всеки месец. Избираме задай и виждаме, че бюджетист ни казва, че в момента искаме да имаме 900 лева, бюджетирали сме 0, следователно ни липсват още 900. Ако го затворим, може да видим, че кръгчето стана оранжево, т.е. нещо в тази категория липсва. Също виждаме, тук има един бутон, който играе ролята на филтър. Ако го натиснем, виждаме всички непокрити цели за определения месец. В случая може да изберем тази цел и да натиснем бутона бюджетирай 900 лева и виждаме, че те излезнаха за бюджетиране и влезнаха в наем. И в момента кръгчето е напълно зелено. Ако отидем за следващия месец, може да видим, че кръгчето отново е оранжево. Ако го натиснем, виждаме същия проблем, че ни липсва 900 лева за другия месец. И така това може да го повторим за всичките регулярни разходи, които имаме. Например, вода искаме да планираме по 30 лева всеки месец и автоматично да ги бюджетираме. Електричеството може да бъде, да кажем, 50 лева. По този начин всичко, което може да се автоматизира. И сега виждаме, ако отидем на следващия месец, октомври, виждаме всичките непокрити цели, които имаме. Ако ги натиснем да ги филтрираме, виждаме, че това са наема, водата и електричеството. За да покрием всичко наведнъж, може просто да натиснем парите, които имаме за бюджетиране и избираме покрий целите, което автоматично покрива всичките ни цели, които имат нужда. Но забелязваме друг проблем. В момента сме разпределили повече пари, отколкото имаме. Тоест, нямаме достатъчно налични средства, за да покрием всичките разходи, които сме планирали.
И ето тук идва силата на метода, понеже ние трябва да решим откъде всъщност да дойдат тези пари. Ако ги натиснем, може да изберем да ги прехвърлим от някъде другаде. В случая виждаме, ето, във всички тези сметки имаме тези средства, но да кажем в момента ще трябва да намалим семейните събития и ваканцията, защото това е избирателно нещо, което искаме да направим, докато всичко друго е задължително. С това избираме семейни събития и ваканция и виждаме, че от 100 лева ще ни останат 40, но за бюджетиране ще бъдем на нулата. Избираме прехвърли и вече всичко в нашия бюджет е както трябва. И за последно, нека да покажем как ръчно се въвежда транзакции. За целта просто използваме големия бутон плюс. Тук пишем сумата на транзакцията, да кажем 12 лева. Избираме платец, да кажем ето този Brüdingen Coffee Roastery. И забелязваме, че когато изберем познат платец, автоматично се попълват сметките от и към. Съответно, знаем, че предния път, когато сме си купили кафе, сме използвали тази сметка и сме го характеризирали като хапване навън. Но в случая да кажем, искаме да платим в брой. Пак към хапване навън, добавяме бележка кафе и може да добавим етикет за емоция щастие, понеже много ни радва сутрешното кафе. Каквото забелязваме веднага е, че бюджетист ни предупреждава, че в момента хапването навън е превишено с 12 евро. Това също може да го видим в другия филтър, който се появява, който ни предупреждава, че имаме една категория в преразход. Ако я изберем, виждаме, че при хапването навън не сме предвидели средства за този месец, но сме изразходили 12 евро, което означава, че сме изразходили 12 повече от предвиденото. И пак, както и преди, трябва да изберем откъде да вземем тези средства, за да може да покрием разходите. В случая, примерно, се налага да ги вземем от аварийния фонд. И виждаме как много лесно всеки проблем може да се коригира. И така, това беше всичко от днешното видео. Надявам се беше полезно и благодаря на всички, които сте изгледали до тук. Ще продължаваме с тези видеа, по-специално за отделните функционалности на приложението, така че се абонирайте, ако желаете да видите повече. Много благодаря и до скоро!